Така, ето една тренировка с ластик. Започваме с серии с различни стъпки. Слагаме ластика малко над глезените. В първия вариант заставаме в полуклек, издърпваме таза назад, коленете остават неутрални, пръстите и на двата крака сочат напред, ангажираме корема да стои стегнат и правим стъпка в страни, без да загубваме този ъгъл. Правим 10 или 15 стъпки, зависи колко сме уморени. Внимаваме опорния крак да не тръгва след другия и да не се разгъва нагоре. 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. Сменяме краката, оправяме пак позицията. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14 и 15. Изправяме се горе, отпускаме за малко мускулите, ако е нужно, разтръскваме. Втората разновидност на стъпките, ластика остава там, където е, изправяме се напълно и с изпънати колене, с пръстите на краката напред, правим стъпка в страни и прибираме втория крак, като тук се стремим да не изнасяме горната част в противоположна посока, за да не си помагаме, ами с стегнат корем и долна част да извършим движението. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Когато събираме краката, така ги събираме, че да не е прекалено тясно, да не се смъква ластика от краката. 13, 14, 15. Разпускаме за няколко секунди. И третата разновидност е връщаме се в първоначалната позиция на първите стъпки в полуклек. Само че кръка вече ще издърпва назад, а не в страни. Спазваме условията от преди. 1, 2, внимаваме за коляното да не отива навътре. 3, 4, внимаваме да не се изправяме, да не подвиваме опашната кост. 7, 8, 9, 10. Изпълняваме с контрол, не бързаме. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Другия крак. 15. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 15. Добре, това е една серия. От трите вариации на стъпки правим още две такива серии, преди да минем към следващото движение. Взимаме малко почивка, защото се натрупва умора в мускулите и трябва да презаредим, за да може да ги изпълним правилно и да има ефект. Така, ако имаш нужда да починеш малко повече, сложи на пауза видеото и после си го пусни, когато си готова. Ако ли не, започваме сега с стъпките в страни. 1, 2, 3,
10, още 5, 4, 5. Вече осезаемо почва да се натрупва умора, но държим техниката правилна и работим с усилия. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 15. Вторите са с правите крака, с изпънати колене, стъпка с стегнат корем. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Внимаваме пръстите да остават напред. 13, 14, 15. И последния вариант с стъпката назад. Издърпаме таза, коленете оправяме да стоят отпред. Ръцете могат да стоят и тук, могат да са на талията, могат отпред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3 и последно на този крак. Другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 3, 4, последно 15. Ох! Вече осезаемо се усеща колко са активни мускулите, колко се уморяват докато работят, но почиваме мъничко преди да направим третата, последна серия с трите вариации на стъпки. Още 10 секунди. Добре. И стартираме. Полуклек. Стъпка в страни. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 10, 1, 2, 3, 4, 15. На другата страна. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 15. Супер! Размачкваме, отпускаме и рестартираме за стъпки с прави колене.
Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, 9, 10, корема държим стегната, да ни помага, 12, 13, 14, 15 и последните, назад, 2, 3, 4, 5, те направо идват като почивка след предишните 2, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, още една, 15, от същата позиция другия крак, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Упс, загубих равновесие за момент. 12, 13, 14, 15. Добре. Сега, тук ще направим една пауза и ще постоим малко в гълъб, веднага след стъпките, за да отпуснем малко натоварените мускули. Задържаме първоначално в позиция на длани, за да свикне мускулатурата и таза ни с това разтягане в тази позиция. И след това отпускаме надолу. Можем съвсем да легнем или да останем просто тук ниско долу. Да дадем малко шанс да се отпуснат мускулите. Дишаме бавно, дълбоко, спокойно. Отпускаме се, но не прекалено, защото след малко предстои още физическа работа. Просто искаме да си дадем малко пауза тук и да отпуснем мускулите, които работиха до сега. Постепенно се усеща как разтягането обхваща едни мускули, след това минава по страни, засяга други, глутеус и вътрешно бедро. Това е, което искаме. Леко да рестартираме системата. Сменяме с другия крак. Задържаме леко горе. Отпускаме се по-ниско. Така, сега взехме си малко почивка, малко въздух. Продължаваме с следната супер серия. От колянна опора с прибран таз изпълняваме 5 лицеви опори с 10 потупвания от мечешка позиция или ето така. 1, 2, 3, 4, 5. Връщаме коленете под таза.
Повдигаме една идея от пода, стягаме корема и с абсолютен контрол изпълняваме 10 повторения. 7, 8, 9, 10. Това е една серия. Правим 3 общо. Тази може да я броиш, може да не я броиш. Аз ще изпълня от сега още 3, за да имаш време да ги видиш, да го осмислиш и след това да си ги направиш. Слагаш на пауза, ако не си готова. Ако си готова, почваме сега. Корема е стегнат, глутеусите са стегнати. Използваме цялото тяло, за да помагаме на лицевите. 1, 2, 3, 4, 5. Прибираме краката, пускаме малко ръцете в този момент, стъпваме на пръсти, повдигаме коленете и се стегнат корем. 3, 4, 5, 6, бавно и контролирано. 8, 9, 10. Отпускаме, разтръскваме леко ръцете. Тук е хубаво почивката да е между 30 секунди и 1 минута. Зависи, разбира се, от това как се чувстваш към момента, колко си изморена и дали си готова да почнеш след 30 секунди или след 1 минута. Дори минута и половина да е, не е фатално, по-добре е да си починеш достатъчно, за да се възстановиш и да изпълниш правилно движенията. Още малко време. Да си починат раменете, ръцете, корема от предишните серии. И почваме. Имаме още 2 такива серии да направим. Нагласяме се в позиция, стягаме корема и започваме. 1, 2, 3, 4, 5. Мечешко потупване. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Добре. Почиваме пак. Разбираме китките, ако има нужда. Отпускаме раменете. Възстановяваме си пулса, ако се е ускорил. Ако сме се натоварили повечко. И след малко повтаряме още 10 на секунди до... 10 на 15 секунди, докато станат 30 секунди. И завършваме 4-та серия. Така. Приготвяме се. И започваме 4-та серия. 1, 2. При мен е 4-та, иначе 3-та. 4, 5. Краката под таза. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Взимаме малко пауза. До тук работим вече. Сега ще кажа. 19 минути. Супер. Имаме едно последно упражнение за днес. И то е ножици. От седеж подпираме ръцете до нас, за да държим гърба по-изправен. Да помогнем на корема да ни държи в тази позиция, но изпъваме коленете и ще съблюдаваме да останат изпънати. Правим 3 серии по 50 наведнъж. Ако на тебе са ти малко или много, коригирай според моментното състояние, но трябва да ти стане трудничко накрая на корема. Колкото по-тежки усещаш, че стават краката, толкова повече трябва да затягаш корема. Така, 3 по 50. Започваме сега. 1, 2, 3, 4.
Искаме ли да не са с голям размах? 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 30, 2, 3, 4, 5, 6, стягай в корема, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Почивка малко. Так, казах ръцете отстрани, но като почнеш да работиш малко по-лесно, като ги сложиш отпред, да държиш тежестта си напред. Така че сложи ги там, където се чувстваш окей. Още малко почивка. Добре. Готови сме да започваме втората 50-тарка. Айде, старт! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 1, 2, 3, 4, 20, 30, 40, 7, 8, 9, 50. Още една последна такава. След мъничко. И накрая ще направим едно комплексно разтягане, за да отпуснем мускулите, които товарихме сега. Още 10 секунди. Така, приготвяме се. Готови. Започваме. 10, 20, 30, 40, още 10, 50. Супер! От тук директно преминаваме в легнало положение, докато още пулсът ни е по-висок. Започваме да се възстановяваме с събрани колене, усукваме в едната посока, след това в другата. Оставяме раменете на пода. Хубаво издишваме настрани. Отпускаме краката, изпънати на пода. Хващаме ръцете за круасан. Извиваме краката в същата посока и външния крак слагаме отгоре. Държим таза успореден на пода. Лопатките и двете също на пода. Дишаме дълбоко и се разтягаме странично. Пускаме ръцете, разтягаме на другата страна.
Отпускаме ръцете, завъртаме се в колянна опора. Слагаме коленете зад таза. Пускаме ръцете напред, така че да ни е комфортно. И отпускаме гърдите към пода. Ръцете са само на длани, опрени на пода. Отпускаме раменете, гърба. Главата е във въздуха, макар и отпусната. Не е на пода. Трябва да ни е комфортно. И сега слагаме и предмишниците на пода, така че ръцете до лактите са на пода. И продължаваме да отпускаме с гърдите надолу, така че да усещаме разтягането в гръдните мускули, в раменете, горната част на гърба. Прибираме и за финал заставаме в позиция за детска поза, доколкото ни позволява тя да се отпуснем. Отпускаме ръцете отстрани до тялото, челото на пода. Оставаме колкото време искаме в тази позиция. Дишаме дълбоко, отпускаме се. Можеш да сложиш краката толкова комфортно широко, че да ти е удобно на гърдите, да не се чувстваш притисната, да можеш да дишаш спокойно. Ако ти е трудно да сложиш челото на пода и да се отпуснеш, то тогава сложи ръцете на предмишници или можеш да ги използваш тук една върху друга в юмрук, да си отпуснеш челото и да дадеш време на тялото ти да се отпусне. Стой колкото време ти харесва така. След това бавно отваряш очи, раздвижваш пръсти крака, раздвижваш се и си готова за останалите задачки от деня. Приятна тренировка! Следващия път!